Всеки път, като го видя купола и се изумявам колко футуристично седи на фона на всичко останало. Ако за първи път попадате на канала ми, аз съм Лъчезар и в момента точно строя куполна къща. Горе-долу сме към финалния етап. Поне на екстериорната част. И сега ще покажа докъде сме стигнали. Декинга е почти завършен и изглежда доста добре. Тази част до края е готова, като остава да направим долната платформа и съответно стълбите, които ще бъдат онзи край и те ще водят надолу към платформата. От тази страна всичко е готово. Тук фиксираме хидроизолацията. Шперплата беше компрометирана. Има едни малки дупки, които трябва да се запълнят. А не знам защо целият купол го лазят калинки. Просто навсякъде. Сега, знам, че е малко рано, но ще ви покажа какво сложихме, какво избрахме по-скоро като камина за купола. Брать, это что? Така, това е лака. Лак, да. Камината е много добре. Това е първата камина, която ще ползвам някога въобще, тъй като не живея в къща и не разбирам много, но тази изглежда феноменално. Особено с този черен мат. Сега ще я покажа да видите отблизо. Камината се води 13,7 кВт, което го смятах, че е достатъчно за обема на купола за затопляне. Но така ли, че ще има климатик, това е просто като решение за интериора. Малко по-кози да бъде. Моделът е Купро, мисля, че е българска, шуменска. Самата камина взех от Master House, ще оставя долу линк в описанието към конкретния продукт. Доста е бюджетна, в сравнение с другите, които ги имаше на пазара, но в същото време изглежда много качествена. Мисля, харесва ми просто дори да седи така, да не се използва като камина, като част от интериора е супер. Със сигурност ще направим допълнително видео, когато вече всичко е готово и се инсталира както трябва, заедно с комина и така нататък. И тогава ще направим тест, да видим тази камина с колко дърва, колко време гори и колко вдига температурата в купола, без да ползваме климатик. Тоест, става ли за отопление на такъв обем площ или ще се ползва просто за декорация. Но, имайки предвид какви са и характеристиките, мисля, че ще става. Даже съм сигурен, че ще е предостатъчно да се отоплява целият купол на тази камина на дърва. Топ. Много ми харесва. Има и такива моменти, където като сложи нещо малко в купола като прогрес, примерно като камината, на което въобще не му е времето в момента, нали, съответно доста по-натам. Просто усещаш, че се получават нещата малко по малко и по-лесно почваш да си ги визуализираш, когато ще станат готови. В случая вече виждам
как горят няколко дръвца вътре. И мога да кажа, че обстановката ще бъде доста кози, каквато е и целта. Когато стане готово, ще пусна един линк в Booking към купола и всеки един от вас ще има възможност да си направи резервация и да го посети. Ако не сте се абонирали за канала, направете го сега, защото в следващите няколко епизода предстоят доста интересни апгрейди, да ги наречеме, за купола. Ще ви покажа как съм избрал джакузи, на какво съм се спрял точно, защо, откъде съм го взел. Предстои да сложим парапетите отвънка и най-важното – електрото. Може би от него ще започнем следващия път, ще видим как сме с графика и времето, но за електрото там ще научим доста нови неща, затова ще ни бъде и на мен доста интересно. Сега ще продължава да се мъчи с хидроизолацията отвънка. Като погледнеш отсреща Балкана, вече почва есента да си настъпва с пълна сила и става едно такова доста приятно шарено. Набързо ще ви покажа какво ще направим тук като решение за долната платформа. Намерил съм тези земни винтове, малки, два размера. 70 см и още едни 80 см. Като слагаме 6 през 60 см. И това горе-долу ще стане 3 метра платформа на 4,50 мисля, че беше. Върху тези земни винтове редиме скарата отгоре гредореда и върху тях директно декинга. Не ми се отливаха разни стъпки бетонови и така нататък, пък и вече имаме опит с земните винтове, знам как ще стане, ще се получи перфектно, бързо и лесно. И понеже има лека денивелация, тук ако започнем на 0, на третия метър, грубо го измерихме, сега ще видим по-точно, височината ще е 40 см, значи някъде до тук. Което е окей, защото ще направим просто едно стъпало на края на платформата и ще си долу на земята на 40 см. Да, със сигурност ще има стъпало, защото имаш 40 см и още града 20, значи на 60 см горе-долу до тук. Точно едно стъпало или две максимум ще бъдат достатъчни, за да слезеш долу на земята от долната платформа. Ето това е конфигурацията през 60 см. Като тези съответно, нали, ще следват тая линия. Ще сложим още 6 по средата и още 6 в този край. И ползваме тези големите гради, които са по 5 метра. Тук разстоянието е 4 и малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6 гради и декинга го редиме напреки. Като декинга мисля, че беше 3,20, а платформата е 3 метра. Така че ще ползваме едно цяло парче. Гръбчето отзад също ще бъде с декинг, нареден и затворен. Стълбите са ето в
онзи край, като тук отгоре ще има парапет и тук отстрани. Това е за днеска. Не забравяйте да се абонирате за канала, както ви казах, просто е доста интересни неща. И следващия път продължаваме с задачките една по една. Чао за сега!